Три, две, едно. Здравейте, скъпи приятели! Следващата книга, която искам да представя в връзка с нашата инициатива да изядем книгите, поне хубавите книги, на времето казваха да кълвем книгите, нищо де, ядене става също. Следващата книга, която бих искал да представя, е книгата на Джош Макдауъл, неговият образ, мой образ. Това е книга, която истината е, че нямам ясен спомен за времето, в което аз я четох. Като казвам, нямам ясен спомен, не говоря толкова за това, за какво е посветена тя, а как точно е въздействала на мен. Но истината е, че през годините ми като водач и пастир съм видял десетки, да не кажа и стотици, но ще се задържа на десетки случаи, хора, които са засвидетелствували колко ценна е тази книга. Книга, в която автора се занимава с нашата идентичност като вярващи хора. Идентичност, която, влизайки в своята вяра, е така положена върху какво ли не. Може да е семейство, може да е успех, може да са мечти, може да са умения, може да са притежания. Но онова, което действително ни прави устойчиви в нашата вяра и в нашия живот, онова, което наистина ни помага да се справим с много от неосъзнатите процеси вътре в нас, ако мога така да кажа, са свързани с нашата идентичност. Е, тази книга ни води в един път да градим тази наша идентичност в диалог с това кой е Бог. И в нашата връзка с Бога, и рефлекцията върху нас, живота и връзката ни с Бога. Страхотна книга, препоръчвам вие, четете и нека Господ работи във вас.